Здравейте, това с новините в 12. Аз съм Петя Кузева. При управлението на министъра на отбраната Красимир Каракачанов военното разузнаване е пред фалит. Това каза от парламентарната трибуна лидерът на Атака Волен Сидеров по време на дебатите по президентското вето върху закона за военното разузнаване. Според Сидеров по темата не е имало обществена дискусия. Националистът припомни сделките на военният министър Каракачанов за продажбата на апетитни имоти и за закупуването на изтребителите F-16, като добави, че ако правителството иска да оцелее, вицепремиерът би следвало да подаде оставка. Уважаеми господин председател, колеги, аз подкрепям и двете процедури. Между другото, колегата Попов ме изпревари, ще да предложа същото. И министъра на отбраната, и президента трябва да са тук, тъй като ние днес обсъждаме какво? Дали да приемем ветото на президента върху един очевидно лобистки закон, поправка в закон, и по тази тема нямаше обществена дискусия. Затова аз и моите колеги от Атака ще се посъветваме как да гласуваме, но е необходима дискусия. Дискусия нямаше. Това, което тук чухме, не беше дискусия по същество. Дали да е цивилен или военен шефа на военното разузнаване, не знам дали е тема. Той имаше цивилен, Йордан Бакалов. Смениха го с поправка в закона. Сега е военен, иска се отново поправка, за да бъде отново цивилен. И аз питам, кой ще е новият цивилен, поставен като шеф на военното разузнаване? Затова тук е нужно да бъде министър на отбраната, за да го запитам директно в лицето. Кой ще бъде това? Отново Йордан Бакалов, който вече е бил, има опит, или Бате Харо, който вече е на свобода? А той е длъжен да отговори, защото това е важен въпрос. Военното разузнаване, тук каза един колега, то съществува 128 години, преживяло е всички превратности на българската трагична и драматична история, преживя и годините на прехода към хаоса. Сега обаче, при управлението на министъра на отбраната на Каракачанов, военното разузнаване е пред фалит, пред срив. Същият този министър, който с лека ръка даря 2 милиарда, за да купува чертежи, на които са нарисувани самолети, но не знам дали са и нарисувани. Същият този министър, който разпродава вкусни апетитни парчета по Черноморието от българската земя, не знам на кого, може би на чужденци, може би на олигарси, и превърна Министерството на отбраната в агенция за недвижими имоти. Не за това гласуваха избирателите на Обединени патриоти. Не за това говорихме пред избирателите, когато бяхме на митинги, когато аз уважаеми издигнах... Уважаеми господин Сидеров, моля ви, влезте в темата. Да, това е в темата. Отклонявате се в нарушение на правилника. Моля ви, ако искате, спрете ми микрофона, това вече се е случило, няма проблем. Ще го кажа другаде. Когато го издигнах за президент, сегашния министър на отбраната, когато му правих митингите и когато съдействах той да стане министър на отбраната и вице-премьер, нямаше обещание към избирателите да даваме 2 милиарда за ненужни скъпи самолети, а да ги даваме за пенсии. Нямаше обещание да продаваме парчета от българската земя на незнайно кого, на олигарси и чужденци. Нямаше обещание да даваме военното разузнаване на някой Бате Харонов. Така че ние ще помислим как да гласуваме. Това ще се види на резултатите, електронните. Въпросът е в това, че ние имаме един министър на отбраната, един вице-премьер, който трябва да подаде оставка, ако правителството иска да оцелее. Това е моето мнение. Ще се оставя малко време, господин председател. Ако все пак благоволи да дойде господин министър на отбраната, господин президента също е поканен, те да кажат своите аргументи. Защото аз във ветото на президента не прочетох същината на въпроса. За кого се готви това място, което сега се освобождава с съдействието на ГЕРБ? Благодаря за вниманието.
Преди броя на минути ветото на президента беше отхвърлено от Народното събрание. След демонстративната среща в Жеравна между лидера на НФСБ Валери Симеонов и бившият втори в ГЕРБ Цветан Цветанов, тръгнаха слухове, че двамата ще правят общ политически проект, сътрудничество или заговор срещу премиера Борисов. Валери Симеонов не отрече тези твърдения, но ги допълни, като заговори за евентуални интимни отношения. Както знаем, Цветан Цветанов и депутатът на Валери Симеонов Борис Ячев бяха сред най-върлите защитници на Истанбулската конвенция. Дали това е било заради близките мъжки отношения между Цветанов и Симеонов, можем само да гадаем. Знаете, че още когато се заговори за проблема също с няколкото проблема в Истанбулската конвенция, подозрените бяха, че действително става въпрос за некоректен превод. А ние тогава казахме още преди две седмици, когато този проблем всъщност възникна, че или бихме приели един вариант с съпътстваща декларация, уточняваща декларация по-скоро, или по-скоро нов превод, когато видим новия превод и ако там онова, което нас ни притеснява изчистено, ще подкрепим. Министерски съвет е органа, който може да внесе Истанбулската конвенция. Смятам, че със заявената воля. Това, което в момента полагаме като усилие, е да можем да адаптираме законодателството. Първия работен ден от новия сезон на парламента попитахме Валери Симеонов дали обмисля общи политически действия с Цветан Цветанов. Вместо да отговори на въпроса ни, той заговори за някаква евентуална интимност между тях. Вие с Цветанов имате ли някакви по-сериозни отношения? Ще правите ли някакъв съюз за местни избори или нещо подобно? Аз мисля, че не е етично да такъв въпрос да ми задавате и с намека, което внушавате. Нямам чак такива близки отношения с Цветанов, за каквито намеквате. След пресконференцията Валери Симеонов заговори нашия екип, като заяви скандалното. Ти какво намекваш, че си сенда? Няма нещо да правите. Интимното ще. Интимното ще. Това пред камерите. 16-тият национален събор на приятелите на Русия в България, организиран съвместно от Национално движение Русофили и община Казанлък, ще се проведе на 14 септември 2019 година, тази събота, край язовир Копринка в подножието на легендарния връх Шипка. Тази година съборът е посветен на 140-та годишнина от установяването на дипломатическите отношения между България и Русия. Всяка година през втората събота на септември за участие в събора край язовир Копринка се събират около 15 000 почитатели на руската култура и радетели за българо-руско приятелство от всички краища на нашата страна, както и руски граждани, живеещи в България. Основни акценти в програмата тази година ще бъдат поклонение пред паметника на свободата на връх Шипка от 9 часа сутринта до 10. Поднасяне на цветя пред паметника на генерал Скобелев в Казанлък ще започне от 10 часа сутринта. Концерт на лауреатите на 6-я национален фестивал на руската поезия «Песен и танц, пусть всегда будет солнце». Концерт на лауреатите на 6-я национален фестивал на руската поезия «Песен и танц, пусть всегда будет солнце» ще започне от 9 часа и 30 минути и ще продължи до 13 часа. Награждаване на победителите в конкурса «Обичам моята родина» ще започне от 11 часа и 45 минути, ще продължи до 12. Официално откриване на събора 13 часа до 13 часа и 50 минути. Културната програма с участие на български и руски артисти и състави ще започне от 14 часа и ще продължи до 15 часа. За доброто настроение на присъстващите е предвидена богата културна програма с участието на оркестър Плам, Анна Мария, Христо Кидиков, група Грамофон. Гост на програмата ще бъде Сергей Широков, заслужил деец на културата на Московска област. Сред официалните гости ще бъдат Николай Земцов, депутат в парламента на Руската федерация, член на Комисията за развитие на гражданското общество и по въпросите на обществените и религиозните обединения.
Ги Метан, депутат от Женевския парламент, председател на Руско-швейцарската търговско-промишлена палата, а също така Андрей Заренков, ръководител на неправителствената организация Естония без нацизъм. Очакват се приветствия от президента и министър-председателя на Република България, от патриарха на Българската православна църква и други. Русия и Иран планират да проведат съвместни военни учения в Индийския океан. Това потвърди министърът на външните работи на Иран Мохамед Джавад Зариф, цитиран от ТАСС. По думите на иранския външен министър, тези учения по никакъв начин няма да поставят под заплаха сигурността на съседните страни. Зариф не посочи датата на ученията, но според неотдавнашни съобщения, тези маневри трябва да се състоят към края на тази година. По-рано министърът заяви, че официален Техеран приветства инициативата на Москва за колективно гарантиране на сигурността в Персийския залив. Инициативата е призвана да гарантира безопасност, съдоходство и енергийна безопасност, от което са заинтересувани както самият Иран, така и страните от региона и в света. Зариф напомни също така, че Иран е заинтересован от подписване на пакт за ненападение със съседните страни от Персийския залив. По-рано Техеран направи такова предложение на страните от района на Близкия изток. Инициативата не е загубила актуалност заради присъствието в региона на военни сили на Съединените щати и потенциалната заплаха от провокации и дори въоръжени стълкновения, тъй като Техеран оставя за себе си правото за най-решителен отпор в случая на посегателство на неговите граници или при опит да се организира икономическа блокада. За съжаление, американците говорят за прехвърляне на контингенти в този район. Това ще доведе до увеличаване на напрежението, предупреди ръководителят на иранската дипломация. Ръководството на Полша политизира събитията в годишнината от началото на Втората световна война. Това заяви председателят на Държавната дума Вячеслав Володин, като добави, че това обижда паметта на загиналите войници за свободата на страната. Действията на полското ръководство обиждат паметта на над 600 000 войници и офицери, загинали за освобождението на Полша от поробителя, спасявайки полския народ от изтребление. Винаги трябва да помним това, независимо кои партии и президенти идват на власт, каза Володин. Руският политик подчерта, че е време полското ръководство да разбере, че победата във Втората световна война не е отцветена политически и ролята на Русия в този конфликт е призната от всички народи по света. Ръководството на Полша с действията си, смята Володин, показва своята малоценност. Разбира се, сателитните страни искат да угодят на онези, които са ги поели под крилото си, за да получат благосклонност. Те са толкова ревностни, че не забелязват, че поведението им е злоупотреба с историята, човечеството и морала, заяви председателят на Държавната дума. По-рано руското външно министерство напомни, че именно Съветският съюз е освободил Европа от нацизма, като по този начин е спасил европейската демокрация от унищожение. На 1 септември в Полша се проведоха мероприятия, посветени на 80-та годишнина от Втората световна война. Представители на Русия обаче не бяха поканени. Германският президент Франк Валтер Штайнмайер поиска прошка от полския народ за най-кървавия конфликт в човешката история по време на церемония в полския град Велюн, където паднаха първите бомби след началото на Втората световна война преди 80 години. Той изрази благодарност на Съединените щати, чиято армия, по думите му, е победила врага във Втората световна война заедно с съюзниците им на запад и на изток. Американският президент Доналд Тръмп отмени планираното си посещение в Полша заради урагана Дориан в щата Флорида. Президентите на Русия и Монголия Владимир Путин и Хатмаагийн Батулга са подписали нов договор за приятелство и всеобхватно стратегическо партньорство между двете страни. Затова съобщава Russia Today. Церемонията по подписването на договора се състоя след преговорите между двамата лидери в държавния дворец в Улан-Батор, където руският президент пристигна с официална визита. По-рано Владимир Путин отбеляза пред монголския вестник Одрин Сунин, че този документ е изготвен въз основа на споразумението за приятелски отношения и сътрудничество от 1993 година. Има безсрочен характер и извежда двустранните отношения на качествено ново равнище.
Двете правителства също така са подписали протоколи за възобновяване на действието на споразумението между Русия и Монголия от 3 март 2004 година за оказване на Улан-Батор от страна на Москва на безвъзмездна военно-техническа помощ. Руският президент смята взаимодействието между Москва и Улан-Батор по въпросите на борбата с тероризма и военно-техническото сътрудничество между двете страни за ключов фактор за гарантиране на сигурността в Азия. Руският президент напомни, че през август в Монголия се състояха поредните съвместни военни учения и добави, че тази практика ще продължи. По думите на руския държавен глава, позициите на Русия и Монголия по актуални въпроси на регионалния и международния дневен ред съвпадат или са близки. От своя страна монголският президент Халтмаагин Батулга изтъкна, че отношенията между Монголия и Русия са достигнали ново равнище и сътрудничеството им навлиза в нова ера. В края на емисията дойде време и за православния календар. На 5 септември православните християни почитат свети пророк Захарий и света праведна Елисавета. Двамата светци са родители на свети Йоан Кръстител. Захарий бил син на свещеник Вахария, Елисавета, сестра на Анна, майка на света Дева Мария. Захарий бил убит в храма между жертвеника и олтара от Иродовите войници, защото не казал къде е синът му, детето Йоан, за да го погубят по наредбата за избиване на витлеемските младенци. Света Елисавета била от дъщерите Ааронови. Според предание, водещо началото си още от апостолско време, именно свети пророк Захария, като първосвещеник в храма в Йерусалим, въвел през света Богородица в храма. На днешния ден празнуват Бетина, Елза, Елисавета, Изабела, Захаринка, Захари, Захари, Хари, Светлозар и Светлозара. Това беше най-важното до този момент. Не пропускайте Държавата днес в 18 часа, веднага след това и на жълтите павета. Хубав ден! We'll be right back.